officers, including infrastructure, including Poštovani prijatelji, poštovani gospodine Borisov, poštovani gospodine Ponta, želeo bih da se zahvalim našim svi mogu da dođe na još jednu višu razinu, na još jednu. Za sada je to na vrlo korektan način, tako da se nećemo ih imati i u buduće, ali ćemo... Hvala. С няколко думи. Тук всеки ден на сръбската граница хващаме по 150-200 човека. Искам да чуя. Казах, ако се построят огради и се затворят граници, това означава, че това са като шлюзове. Че ако си българин, румънец и сърби, не можеш да влезеш в шенгенското пространство. Ако си сириец, афганистанец или иракчанин, можеш да влезеш. Kako se naše i Srbiji. Mi smo od početka žili protiv zidova, protiv ograda. Izglednica to nije realno. Zajednički istupati sutra u Briselu на Типа. Всъщност, докъде ще се стигне? Какъв е планът? Мисъл? Дали тази катастрофа поне можем да предотвратим по някакъв начин? Не само, че не виждаме светлина в това, а все повече и повече бежанци. Същото е, ние затвори ли ще изградим в България и Сърбия, за да ги държим или Румъния при нас, ако искат да отидат в Швеция или в Норвегия. Добре, ще ги държим една година. След това къде ще ги върнем ли обратно? Или ще ги пуснем пак да върват на някъде? Мисля, те не са толкова и сложни въпроси, на които няма отговори. Там и финансово, и с отстъпките като либерализация на визите, там 2-3 неща, които искат. И се надяваме, че си държат на дума. Заповядайте да процедурата.